Защо вече вместо да се чувстваш спокойно да влезеш в квартала, да излезеш вечерта, да отидеш до магазина, тебе вместо да те изстрах от нещо истинско, да кажем като наркомани, пияни шофьори и така нататък, тебе трябва да е страх от 15 годишни локали, брат. Поста. Защо всеки вече, който е минал някаква възраст и си е пуснал една песен на Димов, е най-големия печал на света, купува се една тениска, свобода или смърт, написано на маймуница. Ето тук Васил Левски отпреди. Ето тук знака на Левски. Ето тук отдясно пръснат логото на ТСК. И на гърба пише... Не знам. Пичовете си правят татуси, разбираш ли, тук си слагат една свастика, тук слагат пречупен кръст, на гърдите имат Хитлер, на гърба имат с Мусолини. В уста, брат, в уста. Не в някаква... В коя държава живеем? В коя държава живеем, че това нещо да е нормално? Пичовете носят чорапи на луда, ама носят сандали, защото има много горещо с обувки. Само че чорапи на луда, тъй като малко... Как да обясня... Много им е горещо на децата, нали, някое такова. Само чорапите на луда маняк, разбираш ли, трябва да са някакви най-малките. Е, такива се вижда глезена и тъй като носиш, нали, дълъг анцук, да кажем не сме през лятото, те вече пчелата почват така дърпат анцука, братле, така си го дигнат до хуя, ще си го дигнат на майки си го къса, защото само се виждат глезените. Какво показваш, брат? Глезена какво е? Глезена да не е нещо като, не знам, топ 10 мускула в тялото. Аз си покажам глезените, гледай, what the fuck. Нали Стоян Колев е най-любимият човек на света? Не че аз го мразя. Аз много харесвам какви проси говори, ама именно той не харесва това да ви се показват гледане. Ето сега вече с новата мода трябва да си купуваме чорапи, деца дойде тук до главата, деца чикен чорапи, деца много яки. Ето, Стоян Колев, дам ти шанса да го развиеш това, много добра идея ще е. Вместо да занимаваме само с простоти и няма как да вкараме, ето това е идеята. Чорапи на Стоян Колев, които са до тук, като чорпогашни, че ни стоят, само че е някакъв 8 пъти хиксел. Изглеждаме като Супер Марио. Преди по-големите батковци, които бяха много готини, изгледаха много яки, като ние бяхме на 8 и имаха бради, и бяха много силни и така нататък. Те служиха нещо качено, те служиха някакъв най-тежкия рап, разбираш, на света, обаче служиха американски рап, те служиха Тупак, те служиха 50 Cent, те служиха Eazy-E и всякакви други братле и те изгледаха някакви много готини. Мисля, ръката му беше някаква, колко тялото е в момента, и печалата просто ти имаш респект към него. Ти знаеш, че ако му кажеш нещо, той ще фани, ще уби от бой с един песник или само с поглед така ще гледа на криво и ти ще умреш, брат. Ти знаеш, че не си на неговото ниво. Ти не можеш да слушаш тази музика, на тебе ти е забранено, ти нямаш право. Ти ако си пуснеш Тупак, някой ще разбере, ще ти влезне в блока, едно сме в комунизма и ще ти чупи главата от бой, защото не слушаш, нали, западна музика, някакво what the fuck. Сега, братле, вече пък е същото. Ако слушаш нещо нормално, ти не си нормален, брат. Защо не слушаш Димов, защо не слушаш, не знам, Палеца, защо не слушаш, брат, не знам, оня с батута. Всеки един от тях знае топ 10 бойни умения. Неговия братовчет е Брус Ли. Баща ми е Арнолд Шварценегер. Не знам. Малкият ми брат е Роки. Няма проблем. Бато, гледай какви умения мога. Гледай. Мали, леко, къртих си ръката, брат. Зайби. Отишъл 5 пъти на бокс. Шупили го от бой. Викам много яко, много съм добър. Какви сте умения, дете имате, брат? Ударят ви 2 шамара, брат, умрете. Сега ще ме заплашат, локали, брат, ще ме търсят тук в Люлин, в младост, в западен на майка му газа, брат, аз не знам къде ще ме намерят и ще ме дойдат такъв някакви. Ти за нас ли, брат, за нас? Дрей ми кура, брат. Мисъл, не знам дали сте забелязали, ама примерно като ходят да бият някой, днешно време преди беше различно. Ако ще купиш някой, то си имаш проблем с него, отиваш, пръскаш го от бой, или той те пръска или се пръскате и двамата, или двамата олигофрени, брат, нищо не прави. Сега е модерно, брат, събираш целия Люлин и отивате се бият заедно с него. Ева, брат. Мисъл, какво е той? Там нали прибиха някакъв педофил и там прибиха човека 15 хора, го прибиха от бой, цигара са му пали главата, някакъв проблем. То беше много яки неща. И той човека на 37, му на 17, пичовете в пика на силата си, фащат и го пръскат от бой в гората. Никакъв проблем, няма абсолютно никакъв проблем в това. Преди батките са били някакви хора, които са били на 37. И, да, това е някаква божна възраст, аз така служих. Просто хората са били някакви възрастни, били са вече, нали, нормални. Те са били някакви мафиоти, те са били наистина истински хора, които ръката им е супер грабадната, те знаят какво правят. Те могат да не са най-умните хора на света, ама знаят какво правят. Или поне да бият. Сега? Не. Преди като имаш някакъв проблем, просто да взимат да фърят в фонтана, брат, и се оправи. Сега
Батю Мазненка, ще не слушаш Димов. Вау! И да пребият 15 човека и да снимат на камера и после ги пускат в нето. Ей, как се промениха времената, ей! Всеки един от тях, брат, явно като се е родил, първо излиза ланеца, после излиза той. Как? Хората се мислят, че те са повече от Исус Христос и ще създадат 8 религия, брат. Виж, няма никакъв проблем. Всеки да е къв си иска. Аз просто съм тапак. Той е локален, он е алтернативен. Всичко вече си има дума, аз сигурно съм, не знам, някакъв шизофелилирен. Всеки да е къвто си иска. Не е никакъв проблем. Нямам приятели, които са локални или там какви ги наричат. Не знам, брат, вече какви са. То това все едно е етнос, едва мога да различиш, бил майката, брат. Всички сме нормални хора, а когато ни трябва да покажем кои сме, батю Мазненка, гледай какво става. Вау! Това е истинската сила. Да говорим с думи, дипломатически, всичко да е хубаво. Let's go, 1000 years back и да пръстеме. Някой не ни харесва, не е на нашето мнение. Я чакай малко брат. Чакай пръстеме тиквата от боя, така, тежки нокаути. Никакъв проблем, това е единственият начин да решим проблем в България. Едно сме на 5 години или сме някакъв пещерняк от 1800 година. Преди Христа. Браво нас! Интересен факт. Не го правят само локалите, брат. Забелязали сте, че вече гледате хора, възрастни хора, и те не са някакви възрастни млади хора на 20 години, а и възрастни хора на 40 години, които са живяли по време на комунизма, така нататък, вече знаят какво правят, какво е това, нормално ли? Ей, ти ми държиш пари за наркотици, не те ли сраме? Дай ми тия 10 евро веднага. А ти от синя ти ги дам. Аре, падай от моста, бал съм ти майката и гея. Вместо нещо, дори да се съдиме, ако трябва, пак че вече хората съдят за каквото си искат и решаваме проблема, като се пребием от бой. И какво печелим? Хуй. Вместо България да върви напреди, ние се връщаме назади. Още 50 години и се върнем в ерата на бронза. По-добре, ко? Тански път да ви хареса, хора. Извода на днешния клип е именно... Къде знам, брат, какъв извода там? Бъдете каквито искате. Няма проблем, ако искате бъдете геове, ако искате бъдете педераси, ако искате бъдете локални, алтернативни, джендери, затворници, наркомани, каквито искате бъдете. Просто не го натяквайте на всеки. Не идвайте при всеки да кажете: ти брат, ще не си гей. О, яко. Отиваш, брат, и биеш мъже. Много яко, ще не го правиш ти. Бъдете каквото искате, бъдете каквото искате, нали, което е хубаво. Просто обаче моля ви, не бъдете прости. Не чуйте да решите проблема, като ти прибите някой. То няма ви върне 20 евро и другата, която са му продали. Няма стане. Така че хора, не се решава с бой, не се решава с батю Мазненка проблема, не се решава с... Имам, нали, много яката шапка, която е на Макси го каза. Не ще решава така проблема, няма стане ти много готини, нали, тежки нокаути, защото няма стане, брат, просто няма да се получат нещата. Надявам се клипа да ви харесал, ако ви харесал, мога го лайкнете, ако не ви харесал, мога да се и бечи в газа, може да се да станем 9825 милиарда човека и да преземем целия света, да станем всички локални, защото това е истинския култ. Ето тук е християнството и тук са локалите. И да преминем напред към света и да превземе цяла Америка и Канада, Мексико и така нататък, за да може да превземе целия свят. И най-сетне, ето това се покаже истинската ера на новата религия. Да, може да напишете коментар, ако искате да напишете нещо, да знам да кажете, вече не съм дебел и аз след 2 месеца да ме видите как съм метка в целия... Взел камерата, комбърт на 2 см, излизам от нея без да искам. Може и да напишете коментар, ако искате. Хейтите, защото примерно са локални, аз съм казал нещо и вие имате около 2 IQ, не мога да разберете какво искам да кажа. Може да напишете коментар, просто ако искате да изкажете вашата лична мъка, защото вече не може да се платите найем, защото сте безполезни, не може да работите никаква работа, която иска повече от 8 часа работа и просто нямате висше образование, знаете какво да направите. Или просто искате да напишете коментар, който искате да изкажете мнение към клипа, защото не знам, имате повече от 5 IQ. И това е да. Ачо.